добрите компании, които и през периода на последните 3 години на финансова криза показаха своето устойчиво развитие, така се радват на едно сериозно внимание от страна на банката и както господин Павлов отбеляза, даже при тях нивата на лихвено равнище са значително по-ниски от степента на риска, която се поема, отчитайки макроекономическата среда. Даже тези нива, които той спомена по отношение на средни лихви за кредитирането на големите корпорации, смея да твърда, че са значително по-високи от лихвените нива на структуроопределящите предприятия, защото считам, че е важно да се направи това уточнение и това разграничение за широката публика. Под структуроопределящите предприятия разбирам водещите 200 компании или водещите 10 във всяка една индустрия, които така нашите наблюдения показват, че тяхното ниво на лихвени разходи са в порядъка на 4 до 5%, независимо в лева или валута, което е почти равно на нивото на риска, който плаща държавата, около 4,2-4,5%. Така че разбирате, че по отношение на добрите компании се е стигнало до един абсолютен минимум и там причината е много ясна и считам, че е така добре да се отбележи. Причината е, че пазара ни е твърде малък и точно тези добри компании са твърде малко. Поради тази причина всички банки насочват усилията си към тях и съответно се стига до една надпревара, която се отразява и в лихвените равнища. Втори ешелон компании, които са корпоративни, но по-средни компании, да кажем в диапазона до 50 милиона приходи от продажби, там наистина вече има доста по-шарена палитра от това какви условия ползват и нивата са между, да кажем, 5 и 10% и се стига до тези средни нива, които господин Павлов спомена. Така че по отношение на лихвите, корпоративният бизнес в момента е в една изключително благоприятна ситуация, защото по всички финансови отчети, това, което ние виждаме и анализираме, че всяка година като абсолютна сума лихвените разходи или финансовите разходи на компаниите, на големите корпорации падат съществено спрямо 2008, която взимаме като отправна година. Тоест, де-факто, чрез намалените финансови разходи, тяхната дейност се подобрява, те стават по-ефективни и по-печеливши. Това, разбира се, се отнася, пак подчертавам, само и единствено за компании, които са добре ситуирани на пазара, имали са едно много добро финансово управление и планиране и най-вече не са допускали грешките по времето на бурния растеж, когато се правиха инвестиции в несвързани дейности, в много материални активи. Това са грешките на растежа, които в момента отчитаме и виждаме. Какво трябва да очаква бизнеса от банките и какво и ние наблюдаваме в бизнеса през последната една година, бих казала, тъй като тримесечието за корпоративния бизнес не е толкова, как да кажа, голям период от време. Ние винаги се опитваме да анализираме малко по-дълги периоди, поне една година, тъй като в бизнесите много често има и сезонен характер. Първо, считам и е така важно да споделя на аудиторията, че ние вярваме, че банките имат изключително отговорна роля и тази роля се изразява в две направления. От една страна, това е адекватно да подкрепят нуждата от финансиране, когато има проект или нужда от допълнително оборотни средства, но в същото време наша роля и отговорност, бих казала, е да дадем обратна връзка на клиентите и тогава, когато виждаме, че те отиват в нива, които започват да застрашават тяхната стабилност, ги консултираме, да ги съветваме, да им дадем идеи как да преструктурират задълженията си към банките, защото най-честата грешка, която виждаме е, че има неправилно структуриране на финансирането. И най-често това е използвани оборотни средства за дългосрочни инвестиции, което неминуемо води до проблеми, затруднения в обслужването, в един недобър кредитен рейтинг и така нататък. Така че нашата роля от една страна е да подкрепим добрите проекти и начинания, да подкрепим добрите клиенти. В същото време обаче ние имаме изключителната отговорност адекватно да посъветваме клиентите, които виждаме, че имат нужда от по-добро финансово планиране, управление и структуриране. Даже считам, че в последните 3 години така едно от големите предизвикателства пред корпоративното банкиране
беше, би го нарекла, финансов реинженеринг. Тоест, при такива сгрешени модели да се намерят структури, решения, продукти, които се излизат малко в някои случаи извън сферата чисто на банковите продукти. Може да бъде лизинг, обратен лизинг, факторинг, въобще цялата палитра от финансови продукти и услуги, които големите групи в България могат да предложат за едно по-правилно структуриране и оттам нататък да създадат възможност за растеж на тая компания, след като тя е подредена добре. По отношение на секторите, това, което забелязваме последната година е, че така се излиза от зимния сън, ако мога да използвам този термин. 2009-2010 почти нямаше никакъв интерес към кредитиране, с изключение на някои единични програми, по които имаше субсидиране, било основно в земеделието. Докато последната година това, което виждаме, е, че добрите компании в различни области на икономиката се чувстват по-спокойни. Видяха, че могат да се справят и в тази тежка ситуация и съответно планове, които са имали за разширяване или развитие в други области, започват вече да ги реализират. Отличително от преди 2008 е, че става много бавно. Всичко става много бавно. Компаниите премислят много внимателно, много прецизно всяка стъпка, всяка инвестиция, правят много промени в първоначалните си планове. Тук така съществена роля в това забавяне, ако мога да кажа, на процеса на инвестиране е факта, че има едно сериозно забавяне по отношение на европейските програми. Според нас и считам и мнение на доста колеги от банковия сектор, основната причина е поради така недостатъчния административен капацитет на различните ведомства. И в интерес на истината ние от доста години, мога да кажа повече от 5 години, с различните правителства и различните министри, които са отговаряли ресорно за лансирането на европейските програми, сме застъпвали идеята и сме обяснявали, че този капацитет, който банките разполагат, тези близо 30 000 души, които са обучени да оценяват рискове, освен това банките ще подкрепят тези проекти, е един ресурс, който държавата не използва и че в момента, в който този ресурс и капацитет, който банките имат, започне да се използва, тогава резултатите ще бъдат очевидни. И в интерес на истината има много примери в Европа, които показват, че преди банките да станат активен участник и разпоредител на тези фондове, абсорбирането е било в едни изключително ниски размери, а след включването на банките има сериозен ръст. Като сектори в последните години мога да подчертая силното присъствие в последните 2-3 години на сектора земеделие и въобще търговия с селско-стопанска продукция. Това се очерта като един много добър бизнес за редица български компании. Вече имаме сериозни производители, арендатори, които изнасят наближават мащаби от размер на 1 000 000 тона износ на пшеница или съответните зърнени култури, които са сериозни мащаби. Не случайно вече ще се предлагат и фьючерси за Черноморския район в стоковата борса в Нью-Йорк, така че това показва все пак е отчетена на тази динамика и тези възможности, които съществуват в този сектор. Разбира се, немалка роля за това успешно представяне на този сектор изигра и програмата за субсидиране на земеделските производители, която наистина така и насочи много корпорации, които имаха дейности в други сфери, основно в хранителната промишленост, да обърнат поглед върху земеделието. И ние виждаме примери на няколко изключително успешни реализирани проекти, които в рамките само на 2-3 години успяха да достигнат мащаби от рода на 30-50 хиляди декара обработваеми площи и сериозни резултати като печалби. Разбира се, има и редица специализирани предприятия, чиято основна насоченост е износ, но считам, че тяхният обем и мащаб е сравнително малък за страната. Не трябва да подценяваме обаче предприятията от тежката индустрия, основно в металообработването и въобще целият този процес на събиране, скрабиране, производство на стомана. Въпреки трудностите и въпреки сериозното покачване на цените на международните борси, особено на медта и на другите цветни метали,
В този сектор след 2009, от 2010-2011 виждаме така едно стабилно подобряване на резултатите и съответно стабилно присъствие на бизнеса. Така че основните предизвикателства според мен ще бъдат в тези две насоки: правилното структуриране на бизнеса. Сега е момента, между другото, компаниите да го направят, защото има нагласа както от страна на банките, ако щете от страна на регулаторите. Лихвите, както подчертах, особено за големите корпоративни клиенти, са в пъти по-добри от преди 2008. И само за да си дадете сметка за мащаба, при ниво на Юрибор около 5 преди кризата, между 4,5 и 5, лихвите за най-добрите компании варираха на нива 6,5-7. В момента тези компании са на нива между 4 и 5. Така че можете да разберете, говорим в някои случаи за почти 50% по-нисък разход за лихвено обслужване. Така че това е една уникална възможност за добро структуриране, за правилно планиране на паричните потоци и в същото време е една изключително добра възможност за осъществяване на забавени инвестиции. Тъй като от една страна имаме нисък разход на инвестиция, която се изразява както в ниски цени на придобиване на било земи, било сгради, въобще строителство. Знаем, че в този сегмент имаше значително спадане на цените, така и тези изключително ниски нива за обслужване на кредитирането. Така че другото направление, където до края на 2012 не очаквам някакви много осезаеми резултати, това ще бъдат кредитирането по европейските програми. Но виждаме забавяне там сериозно. Така за нас е малко странно и фактите, които държавата оповестява, че едва 40% от одобрените проекти намират финансиране, което показва, че моделът е сгрешен. Това, което преди малко казах, че трябва да бъдат включени банките, защото това показва, че държавата явно не оценява подходящо дали един проект е ефективен и е добър за кредитиране или не. А по-важното в крайна сметка е един проект, освен на хартия, да бъде реализиран. Само тогава можем да говорим, че сме направили нещо.